От началото на ноември в община Пещера стартира изпълнението на проект «Топъл обяд» по програма за храни и основно материално подпомагане. По проектът ще се приготвя и доставя топъл обяд в подкрепа на уязвими жители и деца от Пещера и селата Радилово и Капитан Димитриево. Топлият обяд ще се предоставя в работни дни от месеца и ще включва супа, основно ястие, хляб и поне веднъж седмично десерт за 400 потребители от всички населени места на общината. За да се реализира процедурата, е необходимо да се определят допустимите разходи, които ще бъдат необходими за осъществяване на социалната услуга. Разходи за закупени хранителни продукти, използвани за приготвянето на топъл обяд, който включва стандартна скала на единичен разход за топъл обяд в размер на 3,20 лева на лице на ден. Второ, административни и транспортни разходи и разходи за съхранение и приготвяне под формата на единна ставка в размер на 7% от разходите по точка 1. И трето, разходи за съпътстващи мерки под формата на единна ставка в размер на 7% от разходите по точка 1. Хората, които могат да кандидатстват по програмата, трябва да живеят в крайна бедност, да изпитват тежки материални лишения или да живеят в социална изолация и бедност и да са в затруднение сами да осигурят прехраната си. Услугата ще се предоставя в работни дни от месеца.